Ще го слушам в интернет. Вижте го моето чарко, как го изкъпахме. Хайде, снимай на. Ето де. Правя клипче. Айде, мен снимаш ли ма? Клипче ми права, бабо, давай бърши си го. После парфюма, нали? Преготви го. Той се е приготвил споко. Вижте го, прилича на жълтата шапчица. Зато ли там ще го правят после стана? Ленко ти ли, бабо? Няма се, няма. О! Пусти го после в интернет. Да, де. Дето да го види. Десенка да го види. Олевико! Дай да тук отпред. Дай тук да загубиш. Дайде. Чека да е. Дайде малко така го вършим да видят. Толкова. Айде, дай отпред. Ето де. Нищо не да се вижда. Вижда се. Глупости. Чората, вижда ли? Нека да видим това голяма чора има. Готов за мъжки. Да прави бебета. Така ли, баба? Чакай, ама страшно. Чакай. Да се влише, сложим за пране. Ние с нея хем си мием главите. Хеби Чарли би. И ушите му мием. Май какой шейтан не. Вижте го как ми трепе, маленькия ми то. Вижте кой му прави кръка. Оле ми баба кръка. Да не е лесно такъв път. Лесно И ми. ти не обичаш и той не обича. О, не скъл чарка има отвънка. Те ще кажа, че тренира. Тя ще е долу. Затвори най-външната врата да ни дойде при нас тук да на... Не може. О, това готина немската овчарка. В момента правя две неща. Сигурно Чарли гледам немската овчарка. А, къде отиде той? Ето го. Прави. Бягай! Къде? Ох, оле, как ми мина през краката. Чакай ме, не мога да фана. Чакай, ма. Ладно ли ти е той? Я, бабо, виж кой дойде. Ето другия му. Бързо, а? Вземи другият му. Още, дойде, дойде. Ега. Ето го! Ти лапи ма. Я се виж как го... Кой го развалил? Не, разваля добре. Пази се. Оле, виж го тук какво пухче. Чакай. Оле, виж го как пухкав сана. Виж какъв ми сана пухкав. Ай. Къде отиди? Мали. Давай. Има го ма. Къде отиди, бе? Пухчо. Горе, еди горе. Бабо, виж? Същи ме е така към мен, чали. Така заправя. Обаче леко е така стои. Така, давай. Оли! Попутнах. Полека, Елена, шкафа, полека. Търкай му сега гърба с парфюма, търкай го. Така. По-наблизо, Оли и възглавниците ми. Гушни го сега му изправи предните крака към мен. Гушни го сега, Оли. Аз сега изправете се. На коленеца се ни го дигни. Чакай, падам. Ай, сега дигни го дей. Карко, бабо.
Хайде, чари, бързо, бързо. Хайде. Къде си, бе? Ай, стига до тук. Стани са да оправим, стига вече. Сега се ме си го ти.